Наце, почекаме! Сега че два! С облажа да се консултирам нещо. Нацето сайтко фикс идеи има. Шо е, мой Мариче? Знаеш ли, като съм на работа, огужва съм. Шо е? Море, Блаже, нацето дойди. Ама со еден непристоен предлог. Каков непристоен предлог? Море ми рече и на земята да ми фърлял 100 евра и ядор се наведнувам да ги вземам, он от позади да ми го фукнал. Добро де? Како добро бе? Така, мой Мариче, онка че има колко време тебе ти трябва да ти вземеш паните? 2 секунди. За тия 2 секунди шо може он да направи? Шо по-право? Да се съблече ли? Нещо друго ли да прави? Вземки там паните, айди, не доко ми одна до ново. Арно викаш бе, Блаже. Знам я на кое да му се ява. Като ще завърши, само звони ми. Ме чули? Аха. Имам работа. Ваше, айде, айде. Наце, бивало, айде! Моля, Плашо, айде бре! Ай си износи, дай трябва да работиме. Море, още 2 минути имам от паузата. Чекай, на Мара трябва да и се явам и че дойдам. Що си ме напнал? Ай, яви се. Ай та, па шо направи, па и реко да ми се яви, като че завършат со Нацо, ни се яви, ни нищо. Кажи, Блаже, огужва сум. Каква гужва, Мори? Каква гужва ти реко, като че завърши со Нацо да ми се явиш? 2 сата те нема да се явиш. Шо направите? Море, Блаже, вие нацо много итър, ами евро по евро ми и фръла на земята. И евро до 57 сме стигнати сега. Оп, 58. Не, наци, терси. Блаже, айде чуй ми после, ай. А... Добро да ми мене ми завърши паузата.